Здравейте, маняци от YouTube, аз съм Багерен Машин и днес ще играем CSGO. Така. И какво ще играем? Чест първо да видите колко много скинови имам. Така, главовойно съм се кръстил, защото е яко името. Ето, разгледайте, нищо особено. Отскоро играе и понеже в машините, в които си вкарам пари от Steam, са се прецакали и аз няма как да си вкарам пари да си отворя за ключове, да си отворя кутиите и затова ми бяха останали малко там, около 1 евро и си купих тези скинове, понеже са ефтини и ме кефат. Тези силите съм ги получил, нали, от игра. Ето, получих много скоро. Макар че си в мен ме кефи, макар че е леко така отраскан тук-там. И това е USB, също е отраскано малко и ще ръжда. Това е 250, това е много хубаво и почти аз не виждам да има даже дръжкотина. Дизартигала и той няма никаква дръжкотина. Factory Renewal и то Field Tested, това и графика. Той също е готин, но според мен също няма някаква дръжкотина. Ще го се объркати. Ето пищак изобщо даже не е отраскан. И Mac 10. Mac 10. Обърка се. И той е хубав. И тези двойните пищаци. И те са много отраскани. Това беше първи ми скин, аз с него никога няма го продам, защото им бе от сантименталност. И той тук леко е драснат, ама сега какво се прави. Така, сега ще търсим игра. Играем тези жълче. Чакай. Така бе. Така бе. А не бе, Arm Race беше. Така, Arm Race. Аз ще ни търси игра. Нали си сложа револвера, да си стане дизърт. Аз ще стане дизърт. Намали ни игра, бе. Тома не е зле. Намалих звука, така че да се чува максимално добре, защото знаете, че аз имам проблеми с микрофоните и тези работи. И така. Сега ако ни заради, защото буквално бавно да зарежда, макар да не лагва, като и трябва. Само може да полагва заради, нали, и фрат се натоварва допълнително. Сега къв ще влезне на терорист или контртерорист? Така. Контртерорист. Ще почне да става. Айде, Мария. Ти идва. Да, забеляза се лага. Ей, много съм. Ооо! Видяхте ли го това? Да съм. 7 кила подред. Но съм. После някога трябва да умра. Това. Айде, умра, не съм излез. Ама аз. Това. Пак да стоим тук на стълбите. Да се крием тук. Че сме мазни. М4. Четири вече ми.
Аре, умри, бе, стахме бързо, ще имам да. Много. Абе, как ще видим? Ооо! Прав. Ох, да, това не гифне. Ооо! Абе, чек. Още някой иска. Защото съм много. За тук си така. Так. Вече сме снабдили. Малин. Абе. Това. Много откъда. Умри ти. Специално. Колко съм? 27. Не е. Оскър можем да запомниш. Ох, не скоро видя. Аз като съм простия пищец. Не порез. Умри бе. Добре. Картечница също пистолет. И кой ще ходи? Много ясно, пистолет. Вече не е. Аре, умрете бе. Сега пистолета не спечели. Откъде бе, той? О, добре. Добре. Има шанс. Защо не му пусна видео? Добре. Много сме добри, бе. Гого Войно спечели играта, моля ли се. Вижте, на предпоследно място съм изпечелиха играта. Много ясно. Добре, аре играем на лек. Просто показвам тук скила на CSGO, моля ви се. Който си го може, си го може. А който не го може, си е Ончо Гейминг. Да, чухте ме. Ончо Гейминг. Вижте му канала. Вижте му клипа на CSGO. Просто чува се двойно, чува му се телевизора, баба му говори там някакви простия, просто... И ние сме в един клас, да не се ми се фука, аз правя по-хубави клипове, правиш по-хубави клипове, защото имаш по-добър компютър. Добре, сега сме... Ето тук ми проверява пак. Не! Умри! Видяхте ли това? Абе, един бот ли не ме убия, бе? Не искам да съм тим лидера, мамка му. Всички ще ме виждат така. Но съм на второ място. Второ място е добре. Среброто ме кефи. Само да намеря някакъв човек, няма да е зле. Умри! Добре, няма такова.
Добре, мъчен се. Абе, да се не знае смотаната майка. Аре бе! Не кучи. Това ми дава как съм на тук не отидат. Аз имам не бил бот да влезат. Къде отиваш ти, бе? О, турското! Така. Защо съм тим лидер, бе? Майка ми. Така. Аре, мерим някой. Аре, бе, майка. Бум. Бум. Така, намреш. Кофите да мреш. Много ли кофе? Да, ме не очака да ме трепа. Защото съм тим лидер, не разбираш. Моят приятел. Майка ти мръсна. Аре бе, бух смока. О, калашка. На прозорец си мостиш. Убия моя, бе. Да си не знае. Уоо! Това ме изкефи. Бум, бум, бум. Бум! Защо само мен биете, бе? Да, аз като става някой кара. Толкова съм добър, че няма как някой друг да стане тим лидер. Умри. Не, защо тази помпа? Не я харесвам. Уоу, много съм. О, много съм слаб. Айде да дойде някой тук. Да умреш ти. Да умреш, котко да умреш. Абе, майка ти мръсна. Умри. Снайперката вече. Може. Умри. Ти. Къде? То с помпа? Не искам още. О, там се показва някой. Хайде, умри. На кое оръжие съм, бе? Скоро ще дойде. Уооо! Това ми хареса. Добре, съм толкова крив. Аз показвам някак. Къде? Има някое допе. Абе го килна. Ама с дива ще ми е по-сложно. Абе, то! Аз викам, то е мой. Леле. Къде, бре? Join test. Откъд? То с дигал. Да. Няма проблем. Абе, да ти се... Да? Защо? Не, това вече няма аз да съм победител в тази игра, защото гледайте аз колко съм матан с това дига. О, мага. Дали аз съм третия или втори? Мали аз съм втори. Някой скипс така
Да намажем нещо, няма ли? Дайте играем бегиче. Бегиче, не знам как се чете. Че е готин баб. Какво беше? Това ли бе? Това е толкова смутно. При... там нас е... Сега ще ме тъгам лист. Добре, почваме с хубаво оръжие. Няма гадни оръжия, но толкова малко те не нещо друго като бъде. Ще направя кил! Да. Да, ако се чуете, що няма музика, аз ви казах, аз ви повторям, ще не спря. Умри, бе! Правих първи кил. Рипнем. Здрасти, бе, батко. Не съм ти милия. Не съм ти милия. И къде ме бидиш? Май, къде ти? Мате ли? Не, това, да, мате ли? Пак ще рипнем тук, напред това да убиме този. Рип, фамилия. И нищо не стана. Защо ли викам? Бум, бум. Умре. Бум. М4, това е това. Май почва вече да идват само. В това има максимум. Севам. Не кажа. Умри. Умра. Как кръстих приятно. И животно. Не. Едно кръв. Уоу. Тук някой? Има ли? Защо бия мъртвия? Добре, съм си изгледал вече. Бегай надалеко. Да, сега вече не мога игра. Че... Леко ми лагва. Но защото снимам. Сапа още ли... Гле. Това е като детска играчка. Уоу. Гъто да ми си мирно. И аз няма глъцам. Умра. Леле. Умра. Ти ми ли да? Няма да откажа. Чакай. Ето към би после. Бум. Добре, ще нацеля всякъде, освен където е той. Видяхте ли, аз го градих с куршум. Сега ми направих с мишенка.
Аре, аз съм много... Защо бия моя? Защо ще се презареждам? Ще презарежда 3 години. Кой? Или бе? В зоната съм. В зоната съм. Само в зоната не съм. Абе, умри ти? О, добре. Добре, как те се спиш? Абе, ей. Абе, карам се. Да. Не. Абе, майка ти мръсна. Че връста. Още никой не взе златния нож, така. Има време да го взема. И да направя килче! Ама аз не мога да направя кил, вие разбирате ли, защото съм нуп. Ето трябва да го убия сам. О, добре. Да, се промъквам. Абе! Нуп! Лати. За втори път. О, добре. О, добре, кутийка. Става. Сейф хаус. Добре, ще изиграем сейф хаус момчета и ще спирам като момчета и момичета, извинете. Дами. Така. Надявам се клипа да не лагвам много, защото аз като игра не ми лагва, но самия клип като се гледа може да лагва. Аз ще го прегледам при локача, разбира се. И ще ви дам. Вижте ви, като снимам, аз като игра съм някакъв супер напън. Като игра така, като снимам, вие ми дават енергия, ставам по-добър. Така се изтикам, че имам някакви кулове на CSGO. Умри, бе! Така. Така. Почваме ли, момчета? Ще ги чупиме. Умри, бе! Иване! Що така, бе, Иване? Що не умираш, бе, момчета? Тук има някой. Да, аз се базика. Умри! Така. Ще имам бити малко. Ще ми смътам. Нека смътам по-скоро. Мерси за ключата. Не, Бане! Бани, не така. Ох, Бани. Бум! Бум! Бум, да, бум. Къде си? Стигни с мъка. О, през стената. Това просто е... Умри! Не! И майки! Това са ми цикави. Така, ходих си и аз. Къде има мангета? Чабита. Абе, ще се само отвънка, ще влезнем вътре. Като пич съм аз.
Някой не иска ли да умре, бе? Аз съм на първо място. Толкова малко кило. Защо си свалих медник? Ако не го бях свалил, това му беше право в главата. Ох, лак тук имаше. Жесток. Топа, негър, къде си скрил, бе? Те също не ме реши. Ай, казвам. Къде си? Бу. Ето сте, негъро. Умря. Защото си грозен негър. Бум. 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 Да. Тук някой да се покаже. Не иска, бе. Срамежливи си. Ох, мат. Умри, бе. Колко малко съм го оставил. О, как бе? Аз също съм много... Оу! Откъде бе? Да, тъй като там музика. Как се крия за страницата на негъра с него? Идва. А, така бе, негър смотан, умри. Цепнал го в глава. Видяхте ли? Значи, видяхте ли как? Даже показва си как главата му някакси отида назад. И се чу как съм му ударил хедшот, ама той не умря. И то с помпа съм му целил хедшот. Тат, раз, опа. Огън се. Няма... Това няма да взема... Златно. Нож. Или по-скоро няма... Добре, не може това да игра. Не разбрали, дай ми друго. Не! Букуци. Шибани букуци. Значи... Откъде? Пак ли негъра? А не, това не е негъра. Къде си? Негъра ли? Негъра много ясно. Много ясно за винаги, че ще е негър. Толкова не е негъра, кой друг ще е толкова подъл. Воу. Много съм... О, какво? Двама съм убила. Един през друг. Умри ти. Умри ти, цепи. Шивашката машина. Негър умря. Когато няма негри, светът е по-добър. О, тим лидер съм аз. Умри. О, някой вече е златен. Кой е там? Ето е друзен. Фук. И обещах ви, че тук спираме. Ако искате още клипове на CSGO, пишете. Ще се радвам да игра повече. И довиждане.